Книжките от поредицата Мечето Бизи ще ви срещнат с едно много сърдечно мече, което винаги е готово да помага на всички около себе си. С помощта на подвижните елементи в книжките ще можете да се включите в неговите невероятни приключения и ще му помогнете да потушава пожари, да пилотира самолет или пък неговият отбор да спечели мача. Погрижете се за строежа на голяма къща или се включете в грижите заедно с него за ферма с животни. Защо пък да не приготвите вкусна пица? Но първо трябва да приготвите продуктите. А кои са най-важните? Красивите иллюстрации и историите тук ще забавляват децата, докато ангажират тяхното мислене, предизвиквайки ги с различни задачи. Позитивните послания на книжките от поредицата Мечето Бизи ще отведат децата на автомобилни състезания, за да печелят големия трофей или пък просто да си отдъхнат с приятели близо край морето.